Поне се завръща след рекламите време за международни новини. Християн Мицкоски е новият премиер на Северна Македония. Правителството му беше подкрепено от 77 депутати, 22 гласуваха против, въздържали нямаше. Мицкоски положи клетва за парламента, като използва конституционното име на страната Северна Македония. Правителствената коалиция се състои от ВМРО, ДПМН, албанската коалиция ВЛЕН, ВРЕДИ и движението ЗНАМ, които имат огромно мнозинство от 78 народни представители, 120 местния парламент. Депутатите от бившата управляваща партия Социал-демократически съюз и левицата гласуваха против правителството, а депутатите от Европейския фронт, Демократичния съюз за интеграция, напуснаха заседанието малко преди вота. Сега. Ваков български диктат под вакви околности, додека сум јас премиер, нема да помине и нема да има уставни измени. Треба тоа да ви е јасно. Направивте грешка. Таа грешка ќе го чини секој еден граѓанин во Македонија многу. Но најмногу ќе ја чини Македонија. Зошто? Затоа што тогаш пред да влегувате во такви авантури требаше да седнете, како што јас ви подавам вам рака, требаше вие нам да ни подадете рака. Треба да разговараме. Тогаш ќе беше јасно дека таа работа едноставно така како што вие или некој друг ја заместил, едноставно не врви. Луѓето што ме знаат, мојот збор планини тежи. И овие работи што ви ги кажувам затоа што верувам во тоа. И да, ќе ја кажам срамната прилата, затоа што лично ме подсетува на срамот што ја го нанесов на моето семејство, на моите деца и на моите и на тие по нив. Чухте части от речта на Християн Мицкоски. Студиото при мен са Николай Кръстев, журналист от Националната телевизия, и на Viber връзка е Костадин Филипов, ново журналист. Ще коментираме именно новото правителство на Република Северна Македония. Господин Кръстев, дайте първо пък към вас. Какво означават всички тия странни изразни средства, които използва господин Мицкоски? Стигна даже до неродените си деца и внуци. Ами ето, това ще чуваме от тук нататък за напред от политическите сигнали, които ще идват от Скопие. Това ще бъде политиката на Християн Мицкоски. Тя ще бъде само на думи европейска, но всъщност ще бъде много антиевропейска, много антибългарска. Ще бъде политика, която ще води в задънена улица не само българо-македонските отношения, които влизат според мен в един дълбок зимен сън през следващите поне няколко години, когато ще бъде този човек министър председател на нашата югозападна съседка, и отношенията още с Европейския съюз от тук нататък. Защото неговите така думи, казани преди няколко седмици, да не кажа, че може би дори и преди месец, така обидно отношение към българският държавен глава, да излезе и да пие кафе, докато се решава европейската интеграция на Северна Македония, това ще характеризира въобще целият този така европейски на думи, но по своя характер антиевропейски смисъл на поведението на новия политически елит. Едно правителство, в което ще има много близък до Владимир Путин. Едно правителство, което ще бъде на ръчна скорост от Белград. Говоря за Иван Стилкович, който става вице-премьер, министър по отношенията с етническите общности в страната. Едно правителство, в което ще се чува думата по-скоро на Белград, на Москва, но и на Будапешта. И това много скоро ще се разбере. Вие като икономически журналист ще ви бъде интересно да го чуете. Господин Филипов, здравейте, и към вас се обръщаме. Здравейте. Нека да ви попитам така, означава ли по думите на нашия първи гост влизането в дълбок зимен сън на отношенията между България и Северна Македония, наистина влизане в дълбок зимен сън на отношенията между Северна Македония и Европа? Осъзнава ли се това в Македония и въобще вярно ли е според вас? Малко е трудно да се говори за зимен сън в тия страхотни летни жеги, горещини, които са легнали над България, но отношенията и в момента не са блестящи, кой знае какви. Между прочим, цялото това поведение, което демонстрира Християн Мицкоски при гласуването в парламента на неговото правителство, не е нищо ново. Тая риторика е известна, но вие правилно бяхте избрали този пасаж от неговото изказване в събранието и особено акцента, че докато той е премиер, промяна в Конституцията на Република Северна Македония няма да има и че неговата дума тежи като планина. Значи, сериозно.
Това означава, че, това означава, че наистина в мандата на това правителство едва ли ще има такава промяна на Конституцията, на основния закон на Република Северна Македония, в кой, чрез която българите там да бъдат писани в нея. И това да отпуши пътя на Република Северна Македония към европейската интеграция. В този смисъл се съгласявам с колегата в студиото, че по такъв начин се демонстрира едно антиевропейско поведение. Но има и нещо друго особено. Един от коалиционните партньори на Кристиан Мицкоски, партията на албанците, те са коалиция от 4 албански партии, беше категорична, че няма да влезе в състава на такова правителство, което няма да гласува конституционните промени. Сега, къде отиват тези заклинания, направени от тези 4 албански партии, които им донесоха 14 депутати в парламента? Означава ли това, че те са излъгали своите избиратели, албанците, от албанските политически партии? А както неведнъж сме споменавали и във вашето студио, няма друг етнически, а и политически фактор в Република Северна Македония, който да е толкова заинтересован от пътя на държавата, на страната към пълноправно членство в Европейския съюз, визиран албанската етническа общност. Там си има особени причини, те са в надпревара с другите съседни държави, но така или иначе няма друг политически фактор. И за мен е любопитно дали това означава, че се отказват албанските партии, които членуват в правителство, от тази свое намерение. Даже там имаше някакви срокове, се определяха. 6 месеца до края на тази година да бъдат гласувани конституционните промени. Но ако така продължава, мисля, че много скоро ще се появят пукнатини вътре в правителството на Кристиан Мицкоски, тъкмо върху основата на това как да се върви към европейската интеграция. Нашите зрители виждат в момента ДПС влизат на продължаващите консултации при президента Румен Радев. Ние се връщаме обратно в студиото, преди да ги пуснем после на живо. Господин Кръстев, възможно ли говоренето на Кристиан Мицкоски да бъде просто това, просто говорене? Възможно ли е той да умекне в продължение на своя мандат? Възможно ли зад тежките му думи да не стои истинска идеологическа подкованост, а обикновена политика? Знам много добре, че особено в Европа крайно десните националисти обикновено, когато вземат властта, леко умекват. Вижте, в политиката всичко е възможно. Аз от моя журналистически опит съм се научил да виждам много обрати в политическото говорене и политическите действия. Не изключвам и това да се случи, но някак си обаче не вярвам, че това ще стане. Ето, чухте само преди секунди какво каза самия Мицкоски, че неговите думи тежат колкото една планина, и който го познавал, знаел за това нещо. Виждаме едно нещо, което мен много ме плаши за бъдещето на нашата Югозапад на съседка. Влиянието на Унгария. Вие като икономически журналист, точно това иска да ви кажа. 1 милиард евро се очаква до дни да бъдат вкарани в Македония като директна инвестиция. Бъдещия премиер Мицкоски, който вече е настоящ премиер, това го обяви още преди 2 седмици. Ние не разбрахме той като какъв тогава е преговарял с друга държава. Той не е имал функцията да бъде министър-председател. Да, потенциален, вероятно. Но вие нямате и... За нашите зрители трябва да кажем, че дори инвестицията да бъде обявена като някаква форма на частна инвестиция, на практика в Унгария целият едър бизнес се контролира от Виктор Орбан или от неговите приближени. Точно така, и става въпрос за банка, която е контролирана изцяло от унгарското правителство, която стимулира износа на унгарският бизнес. От друга страна, имате, когато избяга Никола Груевски, ако си спомнете, още... Точно, това е следващия ми въпрос. Интересно да разберем за нашите зрители. Този архи-създател на това отношение към България, Никола Груевски, също ли е под крилото на Виктор Орбан, един от любимците на нашите националисти и консервативни така мислители?
Точно така. Той още продължава да бъде там. Дори преди една седмица, ако не ме лъжи паметта, или 10 дена, стана ясно, че той е предлагал и на други бивши министри от неговото правителство да напуснат Македония и да отидат да живеят в Будапеща. Така че виждате, че това си стои като елемент. По време на управлението на Социал-демократическия съюз имаше една своеобразна медийна инвазия от страна на Будапеща към почти 75% от медийното пространство в страната. Видяхме наистина пари, които влязаха в македонското информационно пространство, именно от Будапеща и от близки до Никола Груевски, съответно близки до Виктор Орбан. Господин Филипов, колко голямо влиянието наистина на Виктор Орбан върху новото македонско правителство? И като казвам Виктор Орбан, имам предвид и продължаващата на там мисъл, която идва на повечето хора. Владимир Путин, Си Цзинпин, въобще тази ос. Знаете ли, когато се появи информацията, че ще дойдат 1 милиард евро инвестиции в Република Северна Македония, все още не беше ясно какъв е източника на тези пари. И мнозина мисли предполагаха, че може би това са китайски средства, които ще бъдат вложени в Република Северна Македония, може би по алюзията през Белград и така нататък, а още и заради спомена през 1998 година, когато в предизборната кампания тогавашният лидер на Демократична алтернатива Васил Топурковски, като основа на своята кампания беше заложил на обещаните да докара в Република Македония тогава 1 милиард долара. Както стана по-късно ясно, това са тайвански пари. Сделката беше, ще признаем Тайван, вие ще си платите за това, което пък вкара тогава Република Македония в една неприятна ситуация, както идея, но така или иначе, спомена от тогава, от ония тайвански милиард, онзи тайвански милиард, все още висеше в Република Северна Македония, но както стана ясно, парите идват от Унгария, идват от Будапеща, под прекия патронаж на Виктор Орбан. А между прочим, това, че идват от Унгария, стана аргумент в защита на тази инвестиция, защото парите били легитимни, защото идват от страна членка на НАТО и член на Европейския съюз. Сега, айде да го кажем така. Това за мен е, и друг път сме говорили в това студио, мисля, че още предишния път, че това е една нова форма на някогашната политика на Австро-Унгарската империя, провеждана от тогавашния външен министър на империята, унгарския граф Георг Андраши, за увеличаване на влиянието на Австро-Унгарската империя на юг за контрол на най-преките пътища от Европа към топлите морета. И сега виждаме продължение, актуализиране, модернизиране на тази политика в лицето на Виктор Орбан. От друга страна, опозицията, как да ви кажа, опозицията в Република Северна Македония, която все още не може да се съвземе от изборната катастрофа на изборите на 8 май, определи, започна да се заяжда с несигурната ситуация около Орбан в рамките на Европейския съюз. Унгария трябва да стане член на Европейския съюз, да стане председател на съвета на Европейския съюз от 1 юли, т.е. да поеме председателството на Европейския съюз. А това нямало да стане, защото така, по някакви съображения, което е една хилава теория, защото в Брюксел в момента само за това, за Орбан им е проблема, когато се борят за оформяне на ръководните постове на Съюза. Във всеки случай, понеже споменахте Никола Груевски, ако видите състава на гласуваното с нощи правителство, ще видите, че той е горе-долу един, как да кажа, welcome committee, значи комитет по посрещането на Никола Груевски. Някои от министрите от квотата на ВМРО да помене са хора, които са били или близки негови сътрудници, или той е работил с тях, или са му били министри. Тоест, няма... Аз съм готов да се обзаложа, че до края на тая година, може би, Никола Груевски ще се върне от своето политическо изгнанничество в Будапеща, ще се върне обратно в Скопие. И въпреки...
Искрите, които прескачаха от време на време между Мицковски и Никола Груевски, аз мисля, че това е една от важните задачи на това правителство, което беше гласувано снощи. После ще възникне въпроса за амнистия, за присъдите, които той вече има, но там ще се намеси президентката Гордана Силяновска Давкова, която има своя теория. Господин Филипов, благодаря ви за сега. Влизаме на живо в президент.